Приказката беше доста проста. Ето време в квартала за панелите на моста. Банда голяма войска, перфектно подбрана от психопати. Не един и двама неподходящи за смяна. Квартал добре покрит от всяка блага дума. И който играл против другия барал бастуна. Голяма сума, рядко падала в ръцете. Тая скапана мизерия убила умовете. Блоковете били ниски, хората в тях малко. В материално положение определено на доста жалко. Хора криминални, интригите вече банални. Кеши идва от грабежи, сделки нелегални. Обноските били брутални. И дост, който падна в ръцете на ченгелът тъп. Още помня прътите метални. Квартал на бели ненормални. Никакви черни няма и всеки скапан ден свършил се за нова поредна драма. На не един познат и двама вързани за бяла дама. Свит място гласа е за къде заказана. За къде заказана. И помня, него беше зелен, не много пети клас. Беше малък, беше нищо, беше копане без глас. Беше добър, не се ебаваше с другите хора, но съдбата го прати на битка в контраотбора. Беше хаос, беше война, войната няма правила. Не знам защо, но той избра да бъде слабата страна. Войната стана катаклизъм, имаше огън и жар. Беше светло с поражението, за него нямаше цяр. И няма ръч, където да напише барбар. Няма просек, който да не иска да не бъде цар. Беше прозрачен и другите минаваха през него. И дума да не ставаше, че знаеше какво е его. Войната бе толкова дълга, че вече нямаше край. На двойното поле не можеш да си тръгнеш бай-бай. Ротата го ебаваше, направо го правеше от. Не можеше да цъкне с мисълта, че точно той е шут. Не, видя се края, сега се сещам и знае, че щом съм прав, аз никога не трябва да си трая. И няма, и няма, няма, и няма, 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 няма да си